Ау. Усещане. Но, за да не затъваме прекалено много в ролевите дебри, Пената. Не, брутално край беше. направо не стръкна така. Беше другата ми. Много добре. Следващата. Да преминем към следващия сегмент. Може Всеки да е така като, поеднал дух. като интро на аниме, един разрой. Здравейте! Туру! Здравейте и добре дошли в... Какво става, Петко? А не на жонката, който се радеше всичките тия неща. Чуваш ли ме? Окей. Да, каза ха-ха-ха, а не на жонката, който се радеше за тия неща. Хири, hands free... What? Биси майката. Ама буквално. Ще трябва да изчакаш малко. Защото слушалките ми правят каквото си искат. Ало? Ало? Да. Какво става? Епа тук си седя. Какво става, пичаги? Какво става, печаги? Окей. Пускам ти още един екран. Какво сега си супер заглушен? О, боже мой, сигурно, защото... Спрях да те чувам. Възможно е да ме чуваш само единствено през чайви, ако микрофон се използва. Не, чувам те сега нормално. Окей. Виждаш ли ми екрана? М. Виждаш ли презентацията цялата? М. Окей. Добре. Записва всичко точно. Започваме. Започваме? Да. Здравейте на всички хора, които ни гледате в YouTube. Това са нашите новини на Петровачка, които някога ни бяха в стрима, но сега ще бъдат индивидуални новини. Всяка седмица. Виктор звучи толкова подготвен с интродукцията на това видео, защото го правим за втори път. Нали така? Точно така.
Техническите проблеми не обягват на никого. Важното обаче е, че сме тук, че сме готови да ви говорим за новини и че ако коментирате това видео, имате шанс да участвате в томболата за правата за нашия Twitter акаунт. Точно така. Спри да ни разставаш акаунтите. Така ли иначе никой не ги взима? Моля ви се, вземете за да спре да ги раздава. Така, поне вземете Twitter-а. Поне вземете Твитъра. Това нещо, което е важно, може би да кажа, е, че имаме нов формат на новините. Имаме няколко малки новини, безплатничките игри в Epic Games и една голяма новина, която ще обсъждаме малко по-дълго. Така че нека се захващаме и започваме с кратките новини. Бързо новинки. Бързо новинки. Събирай си монетите и обратно на работа с Капаняко. За всички фенове на сериала Witcher и на гърдите на Хенри Кавил, да знаете, че официално на 19 август продукцията по втория сезон продължава, тъй като е била спряна заради коронавирус, пандемия, маски, карантина, неща и всякакви такива работи. Премиери. Точно така. И се очаква все пак, тъй като забавянето в продукцията е около 5 месеца, сериала да излезе чак до година, което се случва с много сериали, които е трябвало да спрат продукцията си заради ситуацията в целия свят. Но пък в крайна сметка, важното е, че ще ги има. Така че за всички хора, които искат да хвърлят монети на своя вещер, вашето време ще настъпи, не се притеснявайте. През това време, първи сезон все още си е в Netflix, така че може спокойно да си го гледкате. Страхотно. Следващата новина. Киберпанкария. Киберпанкария. Следващата новина идва от студиото, което прави Witcher, което CD също Projekt така прави Red. точно така CD Projekt Red, което прави и играта, която очакваме с нетърпение, Cyberpunk 2077. Новината е, че ще има спин-оф комикс, който ще сетнат в вселената на играта. Комиксът ще се казва Травма Team или на български отбор Травма. Получавам травма от начина, по който казваш травма. Травма. Травма Тим. Като шамплана, който... Шалма, да. Травма. Комиксът ще бъде публикуван от Dark Horse Comics и първият брой ще излезе на 9 септември. Ще следи живота на Надя, която е член на отбор Травма и е единствения оцелял след провалена спасителна акция. Това е. Това, което казах предния път, когато записвахме този епизод преди 10 минути, беше част много харесвам, когато една вселена се разширява, без обаче нещата да зависят едни от други. Тоест, ако комикс е достатъчно независим от играта, смятам, че е много яко просто да виждаш различни нюанси на тази вселена, която някой се опитва да създава. Така че, good job, good stuff, дано да е готин, чакаме да го прочетем. Да, това е яко. Това е моят коментар. Близо ли е наистина? Слуховете, че Epic Games реално се доближава супер много до Steam, наскоро се разбуниха от това, че имаш супер много играчи, които играят абсолютно всеки ден, специално заради готините безплатни игри, които пускат. Това, което е станало особено наскоро, когато пуснаха GTA 5 в Epic Games безплатна, беше, че 70% от играчите, които са в Steam, като абсолютно число, 80% от количеството, което играят хора в Steam, е 100% от хората, които играят в Epic. Демек, близко са, делят ги реално 30% от играчи, които играят абсолютно всеки ден. И това означава, че технически по принцип на цифри Epic Games е доста близо до Steam. За жалост не смятам, че това е вярно и смятам, че това е просто една от поредните начини, по които някакви корпорации набутват числата в лицата на някакви хора, за да могат да си продават игрите и да взимат още повече пари. Защото хората в Epic Games отиват да играят в Epic Games, защото там специфично има безплатни игри. Не съм си купил игра от Epic Games, не мисля, че ще си купя.
Освен ако няма невероятно готина оферта, не съм сигурен. Може да си купа, няма да говоря, но реално тези цифри не са адекватно репрезентиращи, ще кажа чуждица, не ме интересува. Не са адекватно репрезентиращи истинската ситуация, в която се намира Epic Games и истинската разлика в играчите на ден. По принцип, ако трябва да говорим за статистики, рейтинги и така нататък, общо взето агенциите, които измерват тия неща, са доста лесно, да кажем, повлияни от някои хора. И в България, примерно, най-очевидният пример е, че едната агенция изкарва една медия за най-гледана, пък другата агенция изкарва другата медия, конкурентата за най-гледана и в крайна сметка не знаеш коя е най-гледана, защото всяка медия си има агенция. По същия начин, предполагам, работи и в света, така че измерващите агенции реално не са фактора. Не мисля, че в случая е точно проблема до самата измерваща агенция, която направила това нещо. Технически Epic Games имат статистика, която им казва колко много хора играят Epic Games и в момента е много оферта на хората, които държат Epic Games като компания, хората, които са членове на борда на Epic Games, да показват, ето виждате ли толкова много хора ни играят и виждате ли Steam играят толкова много хора и ни делят само 30%. Ако ни дадете пари, ще ги затвориме тия 30% и виждате ли, ще е много яко. Идеята е по принцип да се надуят някакви цифри, с които да може да кажеш, че това е добра инвестиция да инвестираш в момента в Epic Games, което възможно е и да е. Възможно е и да pull-off този трик с цифри, но не смятам, че е нещо, на което трябва да се връзваме като някакъв вид най-вярната информация на света и че Epic Games едва ли не клоузинва на Steam и скоро ще го задмине, защото е много по-различна ситуацията, в която се намираме и самите цифри за абсолютното количество хора, които играят Epic Games и абсолютното количество хора, които играят Steam има толкова много контекст, който не може да се обхване с тия цифри. Затова и като казвам, че някой играе хубава, не мога да кажа 7 от 10, защото не можеш да пресъздадеш комплексно мнение с цифри. Да. Затова се казва 5 от 7. 5 от 7 винаги. Ще е перфектно. Да. Много неща избълвах за това нещо. Това не беше бърза новинка. Това не беше бърза новинка, но няма значение. Безплатничко. Сега. Днес до утре всъщност можете да вземете от Epic Games Store играта Pathway. Не мога да кажа нищо повече за нея, защото не се подготвих достатъчно. Това, което но Виктор каза, че изглежда яко. Изглежда супер яко и има тази естетика като на 8-битов филм за Индиана Джонс. Окей, добре, значи трябва да се пробва. Така. А пък утре ще излязат AR Memories Vault и Stranger Things The Game. Сега за първата игра видях, че е супер чил игра, която е Adventure Explorer. Нищо кой знае какво. Този човек, който се вижда на корицата, е човек, с който играеш, той може да се превръща в птица и да лети. И общо взето е някаква игра, която е така просто да седнеш и ако не искаш да си пуснеш GTA, примерно да блъскаш хора и да стреляш проститутки, и искаш просто нещо релаксиращо и много неагресивно, може да си пуснеш тази игра. А за Stranger Things видях, че пак има някаква 8-битова естетика, доколкото знам, следва историята на сериала. But I don't know. Така или иначе не съм най-големия фен на сериала, така че едва ли ще играе играта. Аз не съм много сигурен, честно казвам, не съм запознат с тази субкултура, но ако има игра, ако да безплатно, аз лично ще си я взема, за всеки случай. Ако реално реши да изгледам Stranger Things. Ясно е, той аз ще си я взема. Казах, че едва ли ще играя. Няма да си я взема. Това бяха далаверките. Последната новина, която е малко по-дългата новина, която ще обърне малко повече внимание е Mixer бай-бай. Пам-пам-пам. Точно така. Стриминг платформата близо ли е наистина? Недалече е, братле. Кой не си сменя заглавията? Добре. Окей. Чао, Миксер! Миксер! Платформата... Да. Платформата Mixer стигна своя край. Това е, което аз имам да кажа. Сега ти можеш да обясниш по-подробно.
Окей, първо ще обясня накратко. Технически миксер най-вероятно е бил в преговори много дълго време с Facebook Gaming, как да се интегрира по някакъв начин, тъй като Xbox и PC имат много добра интеграция с миксер, като че можеш директно през Nvidia Control Panel или през някакви други поне през Xbox можеш директно да си шерваш геймплея в миксер, който реално не е толкова комфортно, колкото е на PS5-цата. Начинът, по който шерваш в Twitch или в други места, но реално пак беше добре интегрирано. И доколкото знам, през доста дълго време технически Microsoft се мъчил да направи някакъв вид колаборация или някакъв вид интеграция с Xbox и Facebook Gaming. Microsoft това не е единственото място, в което правят някакъв вид стриминг неща. Microsoft имат Microsoft Streams, което е само единствено за корпорации и за презентации на корпорации, стримване на някакви неща, примерно да се да. Аз съм го ползвал. Да, което по принцип е също добра платформа и идеята да разработват миксър също беше и да просто да вземат така или иначе налична технология и да го използват за гейминга, тъй като естествено, че има Twitch и може би е възможно. Проблемът, който беше с миксър първоначално, е, че наляха супер много пари в това нещо, понеже мислеха, че е някакъв вид. Точно това нещо, за което говорихме малко по-рано за Epic Games, как ето тези цифри ти показват, че това ще избухне супер много, така че наливи пари вътре в него. И после ще видим какво ще стане, защото най-вероятно ще успеем. И не успя. И причината, поради която не успя, е, че миксър доста дълго време не носи печалби на Microsoft. И Microsoft по-скоро има идея да се фокусира върху други аспекти на целия Windows, на нещата, които правят. И реално платформа за гейминг не е нужно да бъде като first party от Microsoft, тъй като Twitch реално, за да стримаш в Twitch ти е много по-лесно да го правиш през Windows, така или иначе ти трябва Windows, смисъл за какво ти е това. Мисъл, има много други аспекти, които са им по-важни, отколкото някаква платформа за геймери, едва ли не. Това, което се е случило наскоро за миксър, причината, поради която сега се случва точно сега в този момент, е защото имаше няколко статии, които излезнаха за някакъв вид ужасно държание с хората, които работят в миксър. Първо, някакъв вид крънчове, някакъв вид мизогиния или някакъв вид сексизъм на работното място, също и дори някакъв вид расистки проблеми, които са се явявали в миксър. И когато избухнаха всичките тези скандали с миксър, най-вероятно са водили преговорите предварително с Facebook Gaming. Какво точно се случва и как да се интегрират по някакъв начин. И Facebook Gaming им е казал, окей, виж са, видяхме всички тия работи, правиме го сега или никога, защото ако не го направим сега, вашето реноме ще спадне супер много и си е бе майката. И няма изкараме нищо от тази сделка. Така че правиме го сега или никога. И миксър такива окей, правиме го сега или никога. И директно спират миксър. Миксър реално спира на 22 юли. Няма да има повече миксър. Ще има само единствено Facebook Gaming. Това, което е интересното е, че Ninja и Shroud и другите големи имена, които сключиха доста готни договори. Примерно договора на Ninja беше за 30 милиона. Това беше обявено. И договора на Ninja беше 30 милиона в рамките на колко си години напред. Обаче в договора естествено му пише, че ако по някакъв начин миксър се прекъсне, Ninja получава пълната сума от договора. Също нещо важи и за Shroud, само че неговия договор е за 10 милиона. Така че реално в момента Ninja и Shroud напълно спокойно могат да се пенсионират с 10 или 30 милиона в джоба, почти 30 милиона, да кажем 9 милиона и 29 милиона. Доста оферта. Доста оферта за тях. Аз малко завиждам. Аз доста завиждам. Това, което по принцип се изля супер много в момента, в който се излезе новината спрямо миксър, беше, че имаше доста хора, които излезаха с супер негативно мнение от сорта на миксър е супер тъпо и аз винаги съм бил за Twitch и Twitch е супер по-яко отколкото миксър, така че миксър падна, знаех си. Имаш супер много хора, които си губят работата, имаш голямо количество креатори, които сега в момента трябва да си преместят платформата в Twitch или в Facebook Gaming. Имаш супер много хора, които са засегнати от това цялото нещо и Mixer реално не беше лоша платформа. В Mixer имаше много активен
имаше голямо количество активен, разнообразен контингент, който гледаше разнообразни неща. Защото начинът, по който се кондензира хората, които гледат в Twitch, обикновено е само единствено към големите канали и по никакъв начин не може да бъдеш открит някой да те гледа, ако имаш малък канал. Или по-скоро шанс е много по-малък. Не може да приемаш, в смисъл, не може да откриваш нови хора. Или самото откриване на нови хора, които те гледаше малко по-сложно. В Mixer беше по-добре интегрирано и самата платформа, която бяха построили отдолу, беше много по-склонна към това едва ли не средната класа на Mixer да бъде малко по-добре прията и да бъде малко по-основната градивна частица. Да. Освен това, аз като цяло не... Аз видях също супер много коментари. Това, което не разбирам от потребителите е фанатизирането върху това колко по-добра е една платформа от друга. В смисъл, да, окей, Twitch е Twitch. Ама това не значи, че другите платформи са лоши. Да значи, че Twitch е най-използваната. Примерно, да кажем. Да. Нали? Нали, това е леко детско мислене, когато ползваш нещо, че щом го ползваш, значи той е най-яко. Това е като хората, които ползват iPhone-и. Нали? По същия начин. Буквално Twitch е като... Като iPhone-а на стриминг услугите. И Twitch се държи от Amazon, в смисъл не е най-великата компания, на която да се кланяш. Освен това имат много повече различни проблеми. Twitch не е по никакъв начин по-различна платформа, отколкото Mixer. Единствената причина да е по-добра и по-успешна в момента е фанатичното отношение към тях. Между другото, ние стримаме в Twitch. Да, така е. Ние стримаме в Twitch, макар че сме обсъждали дали да не конвъртнем към Facebook стримове, но в крайна сметка не сме взели решение, защото така или иначе само ние си гледаме стрима, братле, в смисъл, какво? Няма се тая. Но, в крайна сметка, аз не мисля, че падането на Mixer е падане. Мисля, че падането на Mixer е точно това, което ти каза. По-скоро нещо, което се е мислило отдавна и е имало някакъв тригър, който е забързал процеса. Защото развитието на Facebook Gaming последните месеци, опита им те също да привлекат креатори, които да са ексклюзивни за Facebook, сочат на това, че се търси развитие. И мърджването на двете неща е по-скоро логичното нещо да се случи, а не cry for help, защото не могат да победят Twitch. Нали? Което е общото разбиране. Просто действително имаш две платформи, които се мъчат да се развиват и нищо не им пречи да се развиват заедно като едно цяло. Просто тъпото е за хората, които ще изгубят работата. И да знам, ако има някакви хора, които действително държат на това да гледат нещо в определена платформа, което за мен е изключително тъпо, най-вероятно е тъпо и за тях, защото няма да могат да гледат в Mixer, ще трябва да гледат в Facebook, примерно. Да, реално същите хора, които държат толкова много на Twitch, най-вероятно се свалят игрите от Epic Games, въпреки че го хейтват. Да. Нали, аз не хейтвам Epic Games, аз хейтвам това, че не мога да използва статистика, или че мога да използва статистика всъщност за корпоративни цели, което е тъпо. Но сета, пак се разсевам. Това нещо, което също друго иска да кажа, че може би сега е момента за другите платформи наистина да пробват и да намерят начин да бъдат малко по-успешни. Какво имам предвид по това? Не само единствено Facebook Gaming. Okay? Имаш YouTube Gaming, който в случая едва ли не копалето на цялата. Мисля, YouTube Gaming като цяло е основата на тези неща и причината да имаш толкова голямо количество хора, които занимават с гейминг, създаване на съдържание е защото имаш и YouTube супер голяма основа подадена на това нещо. И изведнъж не може да си вземе реално нещата, които той е създал. Което е малко странно. Смятам, че стриминг платформата на YouTube може да бъде направена много адекватно и да има много по-сериозен начин за откриване на нови креатори, за откриване на нови хора, които имат, защото можеш да синхронизираш и YouTube канала супер лесно с YouTube Gaming стриминг, защото
просто е добре. И гледаш го човек как стрими, после му гледаш видеята, как са конструирани и как е направил нещата. Може да бъде много хубаво. Има потенциала. И трябва да степъпнат просто и да го направят адекватно. Аз също смятам, че да, това е абсолютен шанс за другите платформи, просто да си дадат малко зор, защото аз харесвам YouTube, просто според мен трябва да се направи една идея, ако щеш и по-готино изглеждащо, защото в момента е малко страшно. Ето имаш хора, примерно PewDiePie стрим в YouTube. Имаш супер хора, които стримат в YouTube, обаче не можеш да си позволиш да бъдеш discovered в YouTube. Да, така е. Така или иначе проблема с стриминга е голям, защото действително се разчита на не, всъщност малките креатори много трудно могат да пробият, освен ако не си показват циците или не правят нещо те да знам, изчанчено на стрим. Рядко quality стримовете са тези, които са големи. И трудно можеш да намериш някой с готин стрим, който обаче има малка публика. Трудно ще излезе на теб, като човек, който просто си браузва из стриминг платформата. Да, обикновено от кенсър хората, които... В смисъл, може би и това е някакъв вид предубеденост от моя гледна точка, понеже това ми е сервирало до момента алгоритъма за тия неща. Но наистина по-голямата част от хората, които в момента са големи стримери, са просто cancerous хора, които крещат на микрофона. Мисля, доктор Disrespect по дяволите е идол на едно поколение, което аз не мога да разбера как се случва. Той едно мнение до момента, което да е казал, е било адекватно и конструирано с някакъв вид адекватна умисъл. Ами всичките му неща са буквално просто рант и то е неконструктивен рант. Да. Може би има някакви неща, които не съм видял, които да са адекватни и той наистина е да казва нещо умно, обаче не вярвам. Нахранихме и стримерите. Добре, в общи линии. To recap. В общи линии. Да обобщим. Това, че миксър се разпада, не значи на успех. Задължително. Може да е, може и да не е. Това, че има хора, които са фанатични фенове на една платформа и всички други платформи за тях са бокуци, означава, че хората трябва да изкарат малко по-малко време в интернет. И да, гледайте ни и нашия стрим в Twitch. Това стана за сега. Това видео ще излезне тази сряда. Днес. Това видео ще излезе днес. Това видео ще излезе днес, този ден. Днес. Очаквайте ни отново този петък, който ще видите следващото видео, което ще направим. В петък. Да. В петък с Петко и Виктор, защото не си казахме имената. Ние сме част от Петоглъчка. Петоглъчка всъщност е едно движение от 120 души. Петоглъчка всъщност е част от нас. Да. Ще се отнеса и пак ще почна да говоря глупости, но първия коментирал получава нашия Twitter акаунт. Благодарим ви, че ни гледахте. Абонирайте се за YouTube канала ни. Ако ви се гледат гейминг неща, абонирайте се и за Twitch канала ни, където стримаме понякога. И можете да ни последвате във Facebook, където пишем смешки и качваме изключително забавни и интелектуални мимове.